Гърция спаси около 60 бедстващи в морето мигранти при два отделни инцидента. Прихващането на лодките им е край и места на Украй, островите Лезбос и Самос в Егейско море. 60 мигранти бяха спасени от гръцката брегова охрана до острови в източната част на Егейско море. Те се опитвали да стигнат с надуваеми лодки гръцките брегове от към Турция – в видеозапис на Бреговата охрана се вижда как спасителите помагат на хората да се качат на кораб до островите Лезбос и Самос. В последните седмици се наблюдава ръст на новопристигналите в Гърция чужденци, които разчитат на малки, нестабилни лодки, предоставени им от трафиканти на хора. По-рано патрулен катер на Бреговата охрана е открил 41 души на малка лодка край лесбос. Всички са спасени и отведени в приемен център на острова. Като основна причина за увеличаването броя на пристигащите, Гърция изтъква конфликтите в Африка, които засилват натиска върху основните контрабандни маршрути към Европа, а също и черния пазар на нискокачествени надуваеми лодки в Турция. Правителството на Мицотаки твърди, че няма политиката си за прихващане на лодки в морето, което е намалило значително броя на новопристигащите мигранти в последните години.